Софта Гейминг Европи и днес ще играем на най-сладката игра, която съм виждал някога. Анди ще ме убие, защото той я беше открил първи, но скоро може да играеме заедно. Играта е супер нова, супер яка, играеш с тези много сладки животинки, които се бият едни с други. Първо ще изиграеме туториала, за да се научим как точно се играе играта, а след това започваме с мачовете срещу други хора. Затова абонирайте се за канала, ако се чудите защо снимам от този гигантски замък. Може да ходите да гледате новото ми видео в The Boxing Antelope, където стоя гигантски замък от картон. А сега нека да започваме с инструкциите. Мале, ние играме с някакво малко сладко корги. Не мога да повярвам. Окей. Сега какво иска да направим? Иска да се огледаме. Окей. Оглеждаме района. Оглеждам, нищо не виждам. Усъчвам супер сладкото кученце. Отвориха ми клетката. Вървиш с ADLWS. Окей. Добре, върва. Така. Окей, сега. What? Какъв терминатор 3000? О, някаква котка. Не. О, като задържаш и бягам. О, не, бягай. Не, моля те, давай, газ. Окей, хубаво. Успяхме. Махнахме се от котката, добре. Какво се очаква сега от мен да направя? А, това горе ми е стамина, значи колко мога да тичам. Добре. Сега трябва да скочиме в другата част. Окей. Паднах. Няма проблем и връщам се обратно. Така. И сега се засилвам и скок. Юс! Така. Минах успешно напред. В обучението. Така. Виждаме някакъв куб, добре. Трябва да го взема и да го занеса на това жълто. Добре, задържам. Кой е това? Ляв бутон. Хора, вижте как се влачи. Не мога, добре. Окей, влачиме кубчето там и минаваме в следващата стая. Тук какво ще ме учат? Как да дърпам ръчка? Окей. Окей, хващаме с това и дърпаме. Не! И падна ново купче. Окей, значи трябва да го вземем и него. И да го ставим на бутона. Айде де! Мато! Аз съм толкова малко кученце, аз едвам. Не! Аз едвам влача всичките неща. Добре, окей. Е така. Продължаваме към следващата стая. Хора! Сега трябва да го метнем от другата страна. Добре. С ляв бутон взимаш, с десен бутон се фърля. Сигурно трябва да се засиля. Ама много съм добър, бе. Окей, и сега shift и скок. Окей. И влачиме купчето и го оставаме и продължаваме. What? Не, какъв е това, бе? Не, чакай, защо това тича по мене? Не, и удря! Как ще ме удря? Как ще ми бие? Ооо, значи с ляв бутон го удрям. Добре, чакай. Ооо! Тази игра е брутална. И сега с десен бутон трябва да му хвана тялото. Мале, как го дигнах! И сега трябва да го оставя върху това. Добре. О, не. Сега трябва да се бия с някакъв друг още. Е, сега го нокаутирам, гледай сега. Тичам. БАМ! Не. Окей. През това, докато тичаш. Окей. Докато тичам, трябва да го удара. Не, той стана! Защо не умира? Аз направо го кикбокснах. И какво трябва да правя сега с тялото? Да се правя, че го няма. Окей, продължаваме напред. Сега тук ще ни учат какво, как да се катерим. Добре, нека да видим. Значи да се покатериме, трябва да държа спейса, докато държа левия бутон. Окей. Много е сладко. Добре. И сега, тук предполагам, че съм играл достатъчно игри,
и знам, че трябва да скоча. Прескочих. Къде видяхте шовъл? Чакай, сега нещо изпуснах. О, не, те са двама. What? Аз не съм взел никаква лопата. О, накълтира го това. Сега ще убия друга. Аре, лами бе. Аре, лами бе, едно в едно пред блока. Хора, той ме нокаутира. What? О, окей, съвзех се. Нищо не виждам, но ще се затичам и ще го удара по същия начин, по който ударих другия. Така. Yes! Двама на един и двамата ги разбих. Нищо, че това е образователната част, в която се очаква сигурно, че ще спечеля. Не, what? Окей. О, не, тук пак е с тази котка, нали? Не, изобщо няма да я чакам. Изобщо няма да чакам котката, директно тичам, скачам, бягам, махам се от тука, защото не мога да се занимавам с това. Не, никакъв шанс. Благодаря, не мерси. Тука научихме се как се качва. Продължаваме напред. IQ тест, целият тая. Дърпаме тази ръчка и скачам в каквото се случва тук. Това е като в Fortnite, окей. Не, чакай, искам да взема това. What? Защо то ме удари така? Чакай малко. Бързо взимай лопатата. Не. Я го удари. Окей, удари го. Сега ще взема лопатата. Кво е това, бе? Що ме упояват? Що ме упоиха? Та игра е нагласена, честно ви го казвам, но мисля, че завършихме туториала, който ни обяснява как точно се играе. И сега искам, преди да се втурнеме, нали, да играеме срещу други герои, искам да видя ние какви герои имаме. Така. Локър с шкафче. Имаме корги! Имаме златно корги! Имаме златен крокодил! И златно котенце, хора! Не мога, защо? What? Пате по хавлийка! Хора, аз искам да играя с патето с хавлийката. Как се избира? Не знам как се избира това пате, обаче ако имам възможност, ще играя с патето по хавлийката. Цъкам да играя бърз матч, обаче мисля, че трябва да изчака. Окей, старт матч. Така, сега ще чакаме. Дано някой да иска да играе с мене, защото много ми се играе. Но открихме току-що игра. Така. О, искам за този айсберг. Айсбрейкър. Не знам какво е това, но искам да съм на айсбрейкър, защото едно време имаше една такава игра, безплатна, която беше подобна, дето... What? Как се нокаутираха тия двамата? Да, която беше почти по същия начин, само че не беше толкова хубави графики. А пък вие, ако още не сте се абонирали за канала, имате 5 секунди да го направите до по-долу, като цъкнете червения бутон. 5, 4, 3, 2, 1. Още не си цъкнал червения бутон. О, тук сега ще избираме герой. Окей, как се избира герой? Така... Котката... Това... Аз ще съм патето с хавлийката, решил съм го, не мога да ми кажат нищо. След 3 секунди почваме, чайте да запрет на ръкави. Окей, реди. О, не. Какво? Аз даже не съм почнал и те се опитаха да ме убият. Не. Какви сте хора, бе? Какви сте хора? Чакай, искам да удара някой. Окей, взимам това. Не, бягай. Окей. И сега какво правя с това? Оу,
Човек, замахвам. Що не мога да замахна с нищо, бе? О, аз го изстрелях! What? О, о, също удара някак, чек, чек. О, е този тигър искам да удара. Оу! Мале, това не беше добре, това не беше. Е тя. Оу, аз ги бутам във водата! О, този ме нокаутира, този ми би, този иска да ми отмъсти. О, не, фърли ме във водата. Окей, обаче аз вече знам. Гали, какво беше? Как се катериш? Не, пусни ме. Пусни ме да излезна. Не, ме върчете обратно във водата. Искам да излезна. Добре, излезнах. Добре. Не искам при този. О, тук що нокаутираха ни. О, пак паднах. Мале, аз нямам сили да се кача. Не, моят герой замръзна. Не! Чакай. Не, хора. Е, не беше честно това. Не беше честно. Значи, справях се супер добре. Аз кой отбор съм? Аз съм от зелените. Аз още имам съотборник в играта. Чай, какво се прави с това? 2, 3, 4. Добре, ще чакам се заради 4. И се опитам да разбера какво се прави. Сигурно трябва да ги стрелям. Фърлих оръжие, но нищо не се получи. И какво сега останаха? Само синия и жълтия. И сега един от двамата трябва да спечели рунда. Я, сега да видим. Сините взеха точка. Нищо, че съм облечен в синьо, днеска ги мрази, бе. Добре, чакай, сега трябва да се разкарам, твърде много са. О, не, паднах, това не е добре. Тя ме нокаутираха във водата. Не, ставай, ти си патица, нямаш право да умираш във вода. Окей, качи се, бързо, право на те, бързо, фащай нещо. А така, не, бягай от това. Пак ме фърлиха във водата. Чай да видим дали ще мога да се спаса този път. Окей. Спасих се. И сега да им взех чука. Добре. И сега какво се прави? О, не. Пускам оръжието и се опитвам да се спаса, защото... защото не е на добре. О, не. Този от мой... Що пак падна във водата? Аз не съм добре. Тия ме нокаутираха току-що. Тия току-що как ме нокаутираха, но аз не се отказвам и продължавам. Продължавам да размазвам. И току-що ударих някой и някой с бомба. Но тази бомба мен не ме впечатлява. Аре, моля те, качи се още веднъж. Браво. Окей. Сега трябва някакси да се задържа, за да си върна стамината. Не. О, това мога да го взема това тяло. И да го фърля. Добре. О, аз си мога да се отборник, останахме живи. Чакай. Чакай. Май ще вземеме точка, хора. Май взехме точка. Добре. Окей. Значи, имаме една точка. И със старта ме нокаутираха. Не, няма това как да стане. Връщам се обратно в играта. И това тяло не ни трябва, така че да се маха. Окей, фърлихме го тоя. Искам да си взема ето това. И сега да ги стрелям. Тия всичките. Не, махни се от мене, гадна лисица или прилеп. Или каквото си, не ме интересува. Добре, разкарах се от тия хора, те не ми мислят доброто със сигурност. Не, чао, бегай.
Ето, сега ще го нокаутирам. Оу, нокаутирах хубава. Оу, той ме нокаутира мене. Но! Чакай, ставай, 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 браво. Браво. Е, сега трябва да го ударя. О, не, той взе бухалка, взе бухалка. Бягам, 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 бягам. Окей. Чакай сега, мога ли да взема пак това нещо? Я са видим. О, не, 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 не. Чакай, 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 чакай малко. Чакай малко. Този го путнах във водата и сега трябва да отида при тия. Не, не падай! Окей, взех чука. Взех чука. Окей. Оу, деям, деям, този ме хвърли във водата. Обаче аз не съм падал все още и мога да се кача. Уу, нокаут! Не знаеш какво ще направя? Той ще мисли, че ще се кача при него. Не. Няма да се кача, защото замръзнах. Сета. Я да видим сега кой отбор взе точка. Жълти. Важното е да не са сините, защото те вече имат една. Вече ние сините и зелените и жълтите именно калтираха, имаме по една точка. Изправи се. Не, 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 не. А, така, браво. Браво, ставай. Ставай бързо. Оу, чакай. Ето трябва да го удара. Окей, ударих го. И сега трябва да го хвърля. Но той се съвзе. Добре, сега ще му вземем тялото и ще го хвърля. Брат, играем за един и същи. Окей, чакай се, трябва да се върна. Оу, не, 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 не. Чакай се, малко трябва да бягам. Малко трябва да внимавам. Така. Оу, тук става гати мелето, човек. Виждате сладки животинки, защо се младите? Добре. Окей, взех вече това. Оу, аз ги размятам всичките. О, не, нокаутираха ме, току-що ме нокаутираха и ме фърлиха във водата. Ма те не знаят, че аз плувам бързо, защото съм патица. И се качвам. О, не. О, не. О, не. О, не. О, не. Не замръзлах. Добре. Кажете ми дали искате да направим още една част на тази игра, защото честно ви кажа, на мен ми е супер забавна и до сега не съм виждал някой да играе. Чай, ще фърлям. Риби. Току-що метнах някаква риба. Я пак, мога ли по други отбор? Ей, моят отборник шарения заек умря. Зеления отбор не сме много силни нещо. Добре, нищо. Поне не се давам без бой. Свърля по някой, защото ми се така, кой ще спечели от тия хора. Защото не сме ние. Това какво ми пука, аз имам замък. Гледай. Вижте, цял замък вътре, интериорен дизайн. Имам си всяки удобства, така че отивайте да гледате как точно го построих. Добре. Окей, явно синия ще вземе този рунд, което не е добре, защото те вече имаха една точка. И сега, значи, нашия отбор зеления трябва също да направи точка, защото иначе ще се губиме. Така, окей. Давай, раунд 5. Аз директно бягам, защото не искам да попадна от първите мелирани. Така, окей. Този си мислех, че мога да го удара, но не можах. Оу, мен един човек ме е изчезнал. Сигурно заради интернет. Не, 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 какъв е този тежък нокаут, дето ми биха току-що. Не, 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 бягай, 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 това не е за тебе, това не е за тебе, ти си кротко пате.
И то, ето ще убие човек. Бързо качвай се, качвай се обратно. Браво на тебе. Верно ли така ще ме нокаутират? Ставай, ставай бе пате. Ставай, браво. Браво, качвай се нагоре. Браво, браво, скачай. Тя са двама, не е честно. Току-що ударих един. И той... О, те са ме намушкали. Фу? Фу стана? Електрошокираха ни? What? Току-що... О, yes. Е, точно е това. Исках да се маха. А, един е червен. Какво значи това? Искам да разбирам. Не, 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 не искам да разбирам. Той просто му удари и ми направих нокаут. А този току-що се опита мене да прецака. О, не, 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 не. Тук се опитва нещо да ме прецакат, но няма да стане. Бързо, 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 катери се! Катерино, моме, добре! Айде, моля, да качи се, бе! Така. Бързо, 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 бързо. Този трябва да се махне. О, не, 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 ние сме много малко хора. Аз нямам никаква бързина. Никаква бързина. Никаква бързина. Аз съм само ние. Трябва да го хаотирам. Оу! О, леле! Дейм! Човек! Буквам! Аз взех точката! Аз взех торунт! What? Yes! Две точки за зелените! Така, окей, продължаваме с рунд 6. Окей, трябва ни още един. О, не, не започнах добре с този тежък нокаут, дето ми биха. Но, така, окей. И аз ще се засиля на удара някой, ама веднага след като се върна от студената вода. И сега малко трябва да се събера енергия, защото не е на добре. О, моя съотборник е тука, добре. О, удариха ме току-що много мощно, това ще ме хвърли във водата. Бедняр. Ама аз се връщам. Така, окей. Okay. Оу, този с нунджако ли е? Той е с нунджако, хора. Окей, сега ето огнята ме. Чао. Оу, дейм, това ме удари. Този с нунджакото се върна. Между другото съм на вид другите да се избият и да останат по-слабите играчи или само един силен, за да може да имаме по-голям шанс. Ела ми бе, ела ми бе. О, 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 сега не е шанс да му взема чука на тоя. Окей. А, добре, я взимай го сега тая. Аз ще взема тази бухалка. О, не, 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 този тигър се опитваше да ме тигрира. Това какво е? Какво е това? Сета. Не ми трябва. О, не, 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 не. Бързо, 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 качвай се, качвай се, качвай се, качвай се. Това не е, това не е окей. Не. Как ме нокаутираха. Моля те, моля те, забужи се, забужи се. Браво. Не. Забразнах. А моят съотборник също е умрял. Така че сме топ отбор. Я видим кои останаха. Червения и жълтия, оранжевия, не съм сигурен. Да, хвърли го, довърши го, не. Сега червения може би ще вземе точка, но той не знае как да го хвърли. Добре, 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 добре. Мисля, че сме сейф. Мале, те и двамата ще умрат, ако не стигнат до нещо. Кой взе точка са? Мерят, продължават да ги замерят нещо.
Жълтият отбор също има две победи. Окей, значи трябва да вземе тази победа, приятели. Трябва да спечелим това нещо. Добре. Е, този може да го разкараме. Искам да удара просто някой. Е така. Уху, мене ме удариха просто е така. Но моят заек е дошъл да ме спасява. Добре, току-що е тоя. Едно или какво е там, не ме интересува, просто... Оле, аз опитах да го прецакам и накрая се прецаках себе си, така че... Знаете от мен, не ги прецаквайте толкова, защото ще ви го върнат. Аз само да взема тази бухалка. Окей, вземи бухалка, вземи бухалка. О, не. Добре, ще се сбия за бухалката. Чай да си я взема. Окей, взех я. И какво да направя като я взем? Добре, ще ги оставя да се трепват. Аз ще се засили, ще ударя. Ще се тази лопата. Добре, взех ли я? Взех ли, окей. О, не! Ще стреляха ми лопатата. Моя приятел Заек. Моя приятел Заек погиба. Но нищо. Аз все още съм в играта. О, тия двамата ще се трепат със сигурност. Бай, отивам на другия остров. Знаеш какво? Аз изобщо няма да се бутам пред тях. Ще седай тук на този айсберг и в един момент ще дойде морето. Но не е моят ред да ме убият, според мене. What? Те ме нокаутираха. Еми, сори. Той не само ме нокаутира, той ме престреля 6 пъти. И кой спечели за? Жълтите. Жълтите ни взеха победата под носа. Но няма проблем, защото за първи рунд спечелихме два пъти за първа игра и тук ще взех някакъв achievement Survive with your teammate. А, защото оцелях с Соня. Мале, гледай как се трепат всичките малки животи. И си прави супер сладката снимка. Добре. Така. И така, хора, надявам се тази игра да ви хареса, защото мисля да я направя поредица. Абонирайте се за канала и официално предизвиквам Анди да се дуелираме в тази игра с тези животинчета. Така че отидете под неговото видео и му напишете, че Дените предизвиква на играта с животните. Обичам ви, останете се така готини, някакви позитивни и ще се видим другата събота в 10 часа пак. И па!